Тази странно изглеждаща екзопланета ли е бъдещият ни дом? И такива ли наистина са пейзажите от повърхността й? Екзопланети се наричат всички планети извън Слънчевата система. Но откриването им не е толкова лесно. Милиарди, че дори и трилиони системи очакват да бъдат изучени, някои от които вероятно крият и следващият ни дом. Какво обаче търсим у една планета, за да е подходяща за нас? Условията не са малко. Първо, гравитацията й да е максимум 3-4 пъти тази на Земята. Иначе ходенето по нея ще е адски трудно. Трябва да има течна вода и атмосфера, което ще означава да е в обитаемата зона около звездата си. Ако е твърде далеч от нея, ще е замръзнала. Ако пък е прекалено близо, ще е ужасяващо горещо и няма да има атмосфера. Желателно е да има и магнитно поле, което да ни защитава от космическата радиация. Ще се учудите, но въпреки тежките критерии, около 216 планети може би отговарят. Нека разгледаме кои от тях са най-подходящи за човешки живот. LHS 1140B. С помощта на телескопа Джеймс Уеб през последните години открихме много интересни, потенциално обитаеми светове. Една крайно необикновена планета наскоро грабна окото на астрономите. Това на вашите екрани може да е следващият ни дом. Тя наскоро дори стана номер едно мишена за търсене на извънземен живот. LHS 1140B се намира на около 49 светлинни години от Земята и обикаля обитаемата зона около звезда тип червено джудже. Петното незамръзнала вода винаги е насочено към Слънцето и затова е течно и може би потенциално място за живот. Тя е като ледена топка с едно око по средата, до сущ като очна ябълка. Проблемът е, че тази планета е около 5 пъти по-масивна от Земята и гравитацията й вероятно е страховита. Учени открили, че в атмосферата й се съдържа азот като при нашата и са налични шансове в този леден свят да има някакви форми на извънземен живот. Кеплер 69c. Този зелен гигант е на около 2700 светлинни години от нас, но нека цветът му не ви заблуждава. Това на повърхността й не са джунгли или пък някаква растителност, а по-скоро оттенък от атмосферата й. След по-нататъчни изследвания дори се оказа, че планетата е по-скоро жълтеникава. Тук обаче говорим за скалист свят, на който може да има вода. Масата на Кеплер 69c е 3,5 пъти по-голяма от тази на Земята, но получава малко повече слънчева светлина от нас. Това, разбира се, постави под съмнение възможността да поддържа живот заради горещината, но учените все още не я отписват. Съществува вероятност на някои места да има течна вода, а защо не и някакъв тип същества, които да се разхождат по повърхността. Вие обаче може да се разходите из малко известните красоти и то тук на нашата планета, чрез новата ми книга 50 забравени места в България. В нея съм описал някои наистина впечатляващи кътчета, налична е по книжарниците, но може да се поръчате и онлайн. Линкчета към нея оставям долу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. Проксима Кентавър Б. Най-близката звезда до Слънчевата система се нарича Проксима Кентавър, а една планета около нея предизвиква доста голям интерес. Нейното име е Проксима Кентавър Б и се намира на само около 4 светлинни години от Земята, а това в космическия мащаб си е направо нищо. Може би първото ни пътуване отвъд Слънчевата система ще е именно до нея, поради близостта, пък и фактът, че планетата обикаля звезда тип червено джудже и то в обитаемата му зона. Той има все още оставащ живот от около 4 трилиона години. Само за сравнение, на нашето Слънце му остават само около 5 милиарда години, след което ще приключи, поглъщайки Земята. Затова Проксима Кентавър Б е много подходящ кандидат за трайно изселване на човечеството. Тя е почти колкото Земята, скалиста е и температурите са подходящи. Поне така се надяваме. Отделно се смята, че има потенциал за течна вода и дори атмосфера. Всичко изглежда наистина супер,
Но за да я стигнем и да я видим на живо, с днешните технологии ще ни отнеме около 170 000 години пътуване. Дали обаче ще попаднем на тези гледки, не се знае, защото макар и близка, е доста далеч. Може след хиляди години, когато пристигнем, Проксима Кентавър Б да е един негостоприемен и пустинен свят. Кеплер 438b. Една от най-интересните планети, открити от телескопа Кеплер, се намира на около 470 светлинни години и също обикаля своята звезда в обитаемата зона. Тази планета е само с около 15% по-голяма от Земята и се завърта около своята звезда на всеки 35 дни. Това означава, че на повърхността й може да има течна вода и подобна на земната атмосфера. Има обаче проблем. Звездата, около която обикаля, на всеки 100 дни претърпява мощни изригвания, които биха стерилизирали планетата, ако случайно се окаже на пътя им. Това скорошно откритие постави под въпрос дали изобщо ще е подходяща за обитаване. Ако на всеки 100 дни Слънцето й изпържва с радиация всичко, едва ли някой ще може да живее там. HD 48948b. Тази планета с многото цифри е сравнително нов кандидат в състезанието за потенциален бъдещ дом на хората. Системата с същата номерация е открита едва през 2024 година и астрономите днес постоянно намират някои интересни неща, свързани с нея. Като за начало, тя се състои от само три планети, които обикалят Слънцето си доста бързо. За момента се фиксираме върху една от тях с името HD 48948b, която е близо 5 пъти масата на Земята и се класира като суперземя. Тя се намира на 55 светлинни години от Земята и една година там трае едва 7 дни, колкото една седмица тук. За сега знаем, че е скалиста и че има атмосфера, но някои смятат, че може би е прекалено гореща за живот. Изследванията продължават. Кеплер 22b. Тази планета, скъпи приятели, дълги години води състезанието за най-подходящ заместител на Земята. Учени смятат, че тя има атмосфера и може би течна вода, защото се намира точно в центъра на обитаемата зона около звездата си. Има обаче два проблема. Единият е, че е малко така големичка. 9 пъти масата на Земята, което би означавало минимум 2 пъти по-голяма гравитация от тук. Вторият проблем, естествено, е разстоянието. Кеплер 22b се намира на 690 светлинни години от нас. Смята се обаче, че температурата на тази планета ще е около приятните 18-20 градуса. По-нови модели показват, че цялата повърхност може да е покрита от океан с дълбочина от 50 метра и малки парчета суша разпръснати навсякъде. Заради огромното разстояние не можем да преценим с точност някои детайли, като например, ако гравитацията ѝ се окаже 4 пъти по-голяма от тази на Земята, ще трябва да тренираме крака всеки божи ден тук, само за да може да се изправим и да направим 2-3 крачки там. Въпреки това, Кеплер 22b се счита за много вероятен кандидат за живот, ако не за нашия, поне за някои други същества. Така, стигнахме до средата. Давайте по един палец нагоре в подкрепа и да продължаваме с още по-интересните екзопланети. Глийса 667cc. Светият Граал на екзопланетите се намира на около 23 светлинни години от Земята и се смята за много подобна на нашата планета. Масата на Глийса 667cc е 4 пъти по-голяма от тази на Земята, като се смята, че там има континенти, течна вода и атмосфера. Интересното е, че системата има цели 3 слънца, които разбира се ще се виждат. Но планетата обикаля само едно от тях, като годината там ще е едва 28 дни. Възможно е обаче планетата да е заключена само с едната си страна към Слънцето в вечен ден, което ще направи другата, потънала в вечна тъмнина и студ. Планетата получава същата енергия от Слънцето си като нас, но в инфрачервения спектър.
Така визуално на повърхността й планетата би изглеждала много по-различно от Земята и всичко ще е червеникаво. Смята се обаче, че там може да се формира живот. Tier Garden B. Само на 12,5 светлинни години, което я прави една от най-близките известни екзопланети, Tier Garden B е с маса колкото тази на Земята и предполагаема температура на повърхността от около 28 градуса. Тя обикаля звезда тип червено джудже, което обаче е едва 9% от масата на нашето Слънце и прави едно завъртане около него за 5 години. Системата Tier Garden е на възраст от около 8 милиарда години, което е почти двойно по-стара от нашата Слънчева система. Това дава възможност за дълъг период на еволюция и потенциално развитие на живот. Смята се, че на тази планета има течна вода и е обект на изследване от 2019, когато е открита. Може би ето така изглежда повърхността на тази планета със своите океани. Рос 128b. Една от най-важните планети, откривани до момента, е може би Рос 128b, която е горе-долу същия размер като този на Земята и поддържа еднаква с нашата температура. Проблемът обаче е, че се намира на 11 светлинни години от планетата ни и скоро няма да можем да проверим тези данни. Добрата новина е, че обикаля една от най-спокойните наблюдавани звезди и няма да е облъчвана от радиация или пък внезапни соларни изригвания. Все още обаче е трудно да се прецени дали има течна вода или атмосфера, но с новите супер телескопи скоро ще имаме повече информация. Планетата има маса от около 1,4 пъти тази на Земята, което предполага, че може би е скалиста. Най-интересното при тази планета е, че тя, заедно с нейната система, пътуват към нас и идват все по-близо. След около 70 000 години ще премине до най-близката си точка до нас, която е на около 6 светлинни години. Абонирайте се за канала, ако съдържанието ви харесва. И проверете какви интересни оферти и цени сме ви подготвили чрез ето този линк ozon.bg/clash. Изпишете го в браузъра си или го цъкнете от линкчето в описанието. Благодаря ви! Трапист 1D. През 2016 астрономите се натъкват на една много обещаваща система, намираща се на около 40 светлинни години от Земята. Трапист се превръща в една от най-изучаваните системи, защото има не една, а цели 7 планети. Три от които се предполага, че могат да поддържат живот. Една обаче се отличава с това, че вероятно има повече вода от тази на Земята. Това е Трапист 1D, планета, която е 80% от радиуса на нашата. Учени изчисляват, че този свят може да има 250 пъти повече вода от Земята. Те са стигнали до това заключение, след като изследвали силата, с която Трапист 1D отразява светлината, а тя била подобна на тази на Земята. Изчисленията сочат, че масата ѝ е едва 0,38 пъти масата на нашата планета и на места най-вероятно е покрита с дълбок океан, достигащ до над 30 км. Планетата е винаги обърната с едната си страна към Слънцето във вечен ден, а тънката ивица между мрака и светлината ще е перфектен за живот. Кой 4878.01. Една от най-обещаващите планети за следващ човешки дом се намира и доста далеч, на цели 1075 светлинни години от Земята в съзвездието Дракон. За момента знаем, че радиусът на Кой е много сходен с този на нашата планета и тя най-вероятно също е скалиста. Намира се в перфектната близост до своята звезда и се предполага, че температурите са също сходни като тук. Смята се, че има течна вода и пейзажите от нея биха изглеждали така, с големи реки и езера. Голямото разстояние обаче пречи някои аспекти да бъдат допълнително проучени. Ако предположенията се потвърдят обаче, Кой 4878 ще се превърне в най-подобната на Земята планета,
Това, което я прави различна от разгледаните до момента, е, че обикаля звезда, която е по-масивна и по-гореща от нашето Слънце. Но светлината и енергията, която планетата получава, е много сходна на нашата. K2-18b. Благодарение на телескопа Джеймс Уеб, тази планета се върна в полезрението на астрономите, защото на нея беше открита плътна атмосфера. Наблюденията посочиха, че има наличие на метан и въглероден диоксид, което предполага възможно присъствие на течни океани, както и на водородно обогатена атмосфера. Радиусът на K2-18b е приблизително 2,6 пъти по-голям от този на Земята, което я прави около 9 пъти по-масивна. Тя обикаля своята звезда за около 33 дни и се намира в обитаемата зона. През 2019 учени откриха огромни количества водни изпарения в атмосферата й, което предполага, че в нея може да има между 30 и 50% вода, както и направо гигантски дъждовни облаци. Проблемът е, че това прави атмосферата й изключително тежка и налягането на повърхността й може да се окаже голяма пречка за хората. Съветският съюз обаче е изобретил един много интересен апарат за справяне с това. Ако искате да разберете какъв е той и какви са другите космически тайни на руснаците, цъкнете ето това видео. Аз ще ви очаквам там.